През януари имах едно от най-вълнуващите си пътувания, което ме отведе чак до западния бряг на САЩ в щата Калифорния. Поводът беше събитието Unpacked за представенето на новите премиум модели от серията Galaxy S24 на Samsung, но освен специалната ми среща с смартфоните, успях да разгледам Сан Франциско, да се кача на Golden Gate Bridge и да се запозная с чудни хора от цял свят. В следващите няколко минути ще се опитам да ви разкажа за всичко това, макар и на моменти на супер забързан каданс. Срещата на българската група, представена от Алекс, Дани и моя милост, беше в 5 сутринта на терминал 2 на летище София. Тръгването толкова рано, дългият полет от 10 часа и хапчетата мелатонин на Алекс изпратиха пътуването в мъгливата зона между съня и реалността. Единственото, което успя да ме размърда и разсъни, беше прелитането ни над Гренландия. Впечатляваща шир от замръзнали снежни планини, каквито не бях виждал никога досега. Когато по обят на следващия ден пристигнахме в Сан-Франциско, нямахме време да мислим за умората. Адреналинът както винаги си каза думата и ни даде сили след бърз душ да се запътим към първото ключово събитие от програмата ни. Така наречената Capture Session беше възможността да се запознаем с новите смартфони Galaxy S24 за първи път и да заснемем необходимото ни съдържание. Samsung бяха организирали голяма зала в съседния хотел, която имаше цветно оформени кътове, както и доста служители, които да ни обяснят в детайли за различните функции на устройствата и най-вече Galaxy AI. Вече ви разказах за новите модели, така че тук няма да се спирам толкова на спецификациите. А и в момента използвам Galaxy S24 Ultra като личен телефон, така че скоро ще ви предложа детайлно ревю с повече лични впечатления. Така, добро утро! Днес е големият пак ден на Samsung и премиерата на смартфоните Galaxy S24. Аз съм спал само 6 часа, но съм в Сан Хосе, Калифорния, където имат и трамва, изглежда. И има доста ентусиазъм за събитието, така че тръгваме натам. Следващия ден започна с голямото събитие Unpact, което се проведе в САП Център в Сан Хосе. Това е спортна зала, предназначена за хокей и други спортове, но също за концерти и събития. Доме на хокейния отбор Сан Хосе Шаркс, а през май там ще бъде Джастин Тимберлейк с новото си турне. След бърза регистрация и проверка на багажа, влязохме на събитието и въпреки, че съм бил на стотици събития по цял свят, все пак го имаше онзи вътрешен момент. Уау! Презентацията започна с впечатляващи визуализации, които сякаш хвърчаха из цялата зала, докато на сцената представители на Samsung и партньорите им от Google разказваха за всичко ново и важно, което трябваше да знаем за Galaxy S24. Преди и след събитието се оказа, че на Unpacked има и друга звезда, освен смартфоните Galaxy S24 и това беше Александра, която с роклята си караше всеки втори човек с когото се разминавахме да я снима и да иска селфи с нея. Нещо абсолютно нетипично за технологичните събития, на които съм бил до сега. <сърително> Какво снимат всички тези хора? Цял ден, Александър. Can И така приключи официалната част за нас с Дани, тъй като Алекс беше с друга програма и за нея предстояха други ангажименти. Ние двамата обаче се присъединихме към групата с колегите от Румъния, с някои от които така или иначе вече се познавахме и организирахме бърз трип за вечерна разходка в Сан Франциско. Успяхме да стигнем до плажа, да се докоснем до Тихия океан и да снимаме озарения в златисти светлини мост Golden Gate. Следващите дни също прекарахме в големия град, тъй като в Сан Хосе нямаше твърде много живот и активности, които да изкушат туристическия ни дух. За мен най-вълнуващите спомени са свързани с сутрешната ни разходка до Голден Гейт Бридж и незабравимите гледки, които се разкриват от едно конкретно място от северната му страна. Къде сме, Дани? Къде сме? Ме се намираме на моста на влюбените до НДК. Отдолу минават важни пътни артерии. Цял ден с Дани следвахме разчертан маршрут, с който да видим максимално много ключови места от Сан-Франциско. За изготвената програма и насоки, благодарностите отиват при моето приятелче от Джерси Сити, което помогна с организацията и на нашия трип. Успяхме да видим фабриката за шоколад Джирардели, извитата като змия улица Ломбард, калифорнийските морски лъвове на Pier 39 затвора Ока Трас, макар и в далечината, както и супер вълнуващите кейбл карс. Това са малки, полуоткрити ретро трамвай, да речем, които съществуват в Сан-Франциско още от края на 70-те години на 19 век и до днес са изключителна туристическа атракция, но и доста приятно средство за транспорт от точка до точка в града. А имайки предвид стръмните улици на Сан-Франциско, градският транспорт беше неизбежен. За най-голямо съжаление не успяхме да се качим на самоуправляващите се са автомобили Waymo, които обикаляха напрестанно напред-назад, тъй като е необходима регистрация в приложението и покана, която изисква време. Гледката от перфектно маневриращата кола без шофьор обаче спираше вниманието ни всеки път. Имахме план да посетим баскетболна среща от NBA, която обещаваше да бъде страхотно зрелище, но се оказа, че матчът е бил отменен и се разминахме с това. Съдбата обаче си знаеше своето и ни предложи също толкова вълнуващо преживяване в малък ресторант с тайландска кухня и звезда Мишлен, в който положението беше ядеш и ревеш още от първото ястие на многостепенното меню, което избрахме. Там се запознахме и с една от най-усмихнатите сервитьорки, която в един момент дойде при нас за да ни попита дали това на масата е новият Galaxy S24 Ultra. Оказва се, че тя е абсолютен гейк и е добре запозната с пазара на смартфони, а преди да си поръча ново устройство, проучвала месеци наред, гледайки ревюта в YouTube. Използваше Galaxy Note 10 Plus и беше решила, че сега е моментът да мина към новия модел Ultra, който ще бъде да използва поне 5-6 години. Последния си ден прекарахме в Сан Хосе и околността. Бяхме тримата, пазарувахме подаръци за децата и черешката на тортата, рибният ресторант, в който най-после успяхме да опитаме емблематичния лобстър рол. Шофьорът ни закъснява с вече 30 на минути и установката става малко изнервен. Ще го бием ли? Накрая дойде време и за обратния полет към Европа. Калифорния ни изпрати с малко стрес заради закъсняващия с повече от половин час шофьор, но и с полупразен самолет, който позволи на всеки от нас да легне на три седалки и ако не да се почувства съвсем като в бизнес класа, то поне удобно да сънува, че пътува в нея. Под чертата това пътешествие до Калифорния за мен беше изключително вълнуващо и наистина сбъдната мечта, независимо, че беше четвъртият ми полет до САЩ. Огромните мащаби и безкрайният списък възможности за забавление са факт, но и нещо, което предлагат много други градове и държави. Сан Франциско обаче успя да ни накара да се почувстваме като нещо повече от туристи. А това не се случва много често, когато си на повече от 10 000 км от дома. И така, очаквайте скоро подробности за Galaxy S24 Ultra и останалите модели в серията, както и моите впечатления от Galaxy AI и ежедневните ситуации, в които тези екстри биха могли да бъдат най-полезни.